85% от работещите в сферата на бизнеса в Гърция са за запазването на еврото като официална парична единица в южната ни съседка, а 15 на 100 предпочитат връщане към традиционната драхма. Според гръцките инвеститори, които работят в България, възможността за връщане към валутата е незначителна. Христос Мурутис е гръцки инвеститор, който живее и работи в България повече от 10 години. Завършил е право, но работи в сферата на недвижимите имоти и енергийни проекти. Той прогнозира 4 сценария за развитието на гръцката икономика, но все още има колебания за това, кой има най-голяма вероятност да се случи след изборите на 17 юни. Ще има намаление на дълга още един път и оттам нататък Гърция ще има да плаща по-малки суми за дълговите и ще може вече да сложи остатък за развитието на икономията. Гърците имат огромен интерес към България, защото страната ни дава сигурност на инвеститорите, както с законите, така и с стабилността си. Желанието на много гърци да преместят бизнеса у нас е голям, но... Един проблем, който всеки грек има този момент, бизнесмен на първото място, е, че няма достатъчно пари, за да може да премести едно място на другото. Банките не дават кредити и не помагат. Продължава тенденцията гърци да купуват апартаменти в Банско. Други големи инвестиции на този етап липсват.